Здравейте, приятели! Днес ще тествам червилата на българския бранд Lollipop Cosmetics съвместно с топ-гримьорката Таня Христова, която по мое скромно мнение е живия фотошоп. Отварям кутията и тя изглежда ето така. Като гледам, толкова червила не съм имала през целия си съзнателен живот. Ето ги всичките 6 цвята, които са налични на сайта им. 2 от тях са чистак бърсак нови. Дията имаме още брандирана близалка и 2 картички. Отвътре мъчовърка да започнем първо с новите 2 цвята, въпреки че с тези джуки, тънки като отворена касичка, не знам точно какво ще се получи. Но хилуронът и парите за него все още са мираж. Започвам с цвят Brown Sugar, който ми се струва абсолютно мой. Така очертах джуките с някакъв тъмен молив, но така като гледам пак чертите ми са едни, човек с тремо ще ги направи по-адекватно. Сюблимният момент. Да си го слагам и въобще не усните ли да ям от него? Цапондря. Въобще не лепне, много хубаво, бива приближила, ама не знам дали съм си матнала мустака като хората. Това е другия нов цвят, айскрим, пробваме го. Само да не протъркаме из зъбите. Пак сложих от тъмния молив. И то мирише брутално. В началото малко се стресирах от цвета, обаче като изсъдна стана топ. Кайли Дженер ли си, не знам, ама направо се скри, гледай какво става. Направо върху този цвят ще пробвам да сложа Velvet Vanilla. Стана още по-готино, вече с леко розов нюанс. Голямо жулине, което ме напомня, че трябва да се измия почките в банята. Сега ще пробвам цвят тирамису и цвят Baby Doll, които ще комбинирам с втория ми молив, понеже други нямам, който е розовичък. Фаза му е изпълнена. Аре да го видим то Baby Doll. И между другото четките им, вижте колко яко са направени. Точно за леваци като мен. Съхнат буквално за 5 секунди. Хич не е лошо. Стига оградата да не беше толкова крива. Дойде му реда и на това тирамису. Това и том заспа. И идва най-страшния за мен момент, който се казва Vanilla Red. За първ път в живота си ще слагам червено червило. Никога досега не съм опитвала, защото имам чувството, че ще приличам на ранната Сашка Васева. Да видим. Нямам подходящ молив и ще пляскам така, директно нагоро. Таня, ако случайно гледаш това видео, спри да го гледаш точно сега. Малко май ще бе честно казано, ама... Гледайте ме, едно червило не мога да сложа, деца се очаква да гледам. След като изсъхнам, нещата са по-добре. Зъбите ми, ако не бяха, аз съм само цвят кафяв, щеше да е много по-хубаво, но... И така, като за първи път... Задоволително. Гледала съм, че така правят професионалистите да пробват дали червилата са трайни качествени, затова ще се жертвам и ще налапам тази салфетка. Тук съм ги клепнала да ги видите по-добре, че тя моите джуки, на човек нищо не може да стане ясно. Цял ден тараш на хладилника, ядени и пени, червилото ми още си е там, където трябва. Може да се гримирам като си дал мазач, но винаги разбирам кое е качествено и кое не. Така че тия червила са мръсен топ световно ниво и няма да сбъркате, ако си ги вземете. Освен това, цената им е повече от евтин джос.